За един ден до Гърция с мотор. Още в 8 часа опашките бяха километрични, предимството с мотор е очевидно. Бихме се да разгледаме манастира Свети Никола, който е в близост до рибарското селище Порто Лагос. Беше ни на път. Всъщност сме го виждали доста пъти, но сме с караваната и е доста по-трудно за спиране. Има паркинг, който е безплатен, няма дрес-код. Въпреки това на входа могат да ви дадат шалове или поли да се покриете. Следващата спирка беше рибарското селище Порто Лагос, тъй като трябваше да вземем някои неща за плажа. Всъщност на нас крайната ни цел беше къмпинг натура, тъй като искахме да видим състоянието на къмпинга, защото има противоречиви мнения. Всъщност е доста близко до българската граница и може би за края на сезона, за няколко дни бихме го посетили. Бяхме на плажа за около няколко часа, водата беше много топла. Хапнахме на ресторанта към къмпинга, прясна храна, ниски цени. На връщане, за съжаление, ни хвана буря. Умряхме от студ посред лято, но след всяка буря идва слънце. Така, може би към края на сезона ще посетим и този къмпинг.